Здравейте, аз съм Милена Радова или Прохождите. Днес ще говорим за счупените неща. Всеки един от нас е чупил неща, признайте си. Някои не са чупили, защото са бебета още. Но и бебетата чупят. Но както и да е. Блазайте, ако не си чупил нищо. Просто изчакай до края на видеото. Първи начин. Щупете телефона на майка си и го връчете под формата на подарък като нов телефон и кажете, че ще го изтърпали по пътя или нещо. Когато обещате да й направите подарък, а също се пропилее, защото сте го щупили или нещо друго. Ето, пример. Ето, мамо. Телефонът ми се щупи този. Добре, мамо, реших да си направя подарък. И да си донеса нов телефон. Знаех си, че е щупен твоя. Да, Lenovo е. Много се да радваш. Дай се ми щупен. Не знам що така. Ти нормална ли си, момиче? Този телефон. Мамо, не знам, така са ми го дали. И това е Sony, не е Lenovo, моето момиче. Абе, мамо, бе. Даже няма батерия. Бе, мамо, чуй ме наистина. Прости ми. Няма да ти простя. Мамо. Няма да ти простя. Мамо, моля. Не ми покажи, ще кажа с този щупен. Мамо, моля съм. Няма да Дал съм си парите за него. ще го върнеш в магазина. Еми, мамо, че не си истински човек. Ти си дял. Дял просто. Край. Майките понякога са истински дяволи, но нека им простим. И какво направите, момиче? Ти живо си даде щупения телефон на майка си. Сложи го в кутията отново. Даде си щупения телефон от гняв, защото си бясна. Продължавай същия дух, но не го прави повече. Бясна съм ти. Б-я-с-н-а. Бясна. Втори вид. Таблет. С развалена батерия. Не, таблета ми се щупи. Мамо, имам подарък за тебе.